Ако случайно, уважаеми колеги, ако случайно по време на лекцията имате прекъсвания на звука или видеото, ще ви моля да останете на линия, тъй като проблемът може да е от моя компютър или от моят интернет. Така, започваме лекцията, лекция номер 10. Да кажем нещо, което е казал Салвадор Дали. Ако човек си пожелая да стане гений, рано или късно става такъв. Фактически, онова нещо, което трябва да изведем от тази мисъл, е, че ако ние си пожелаем да станем умни хора и работим върху това нещо, ще бъдем такива. Ако си пожелаем да бъдем добри дизайнери и работим върху това нещо постоянно, това ще се сбъдне. Тоест, не се страхувайте да си пожелавате хубави неща за себе си и да се стремите да ги постигнете. Така че започваме с лекция номер 10. Първо ще кажем няколко думи за инкорпорирането, включване. Това са неща, които съм препоръчвал до сега в някаква степен, но сега отново ще наблегнем на тях. Търсете вашите ментори. Това са хора, които са с повече опит от вас, хора, които работят в тези области, в които желаете вие да работите и да се развивате. За различни неща във вашия живот може да имате различни ментори, но това са хора, които не могат да станат ваши ментори, защото те го желаят, а това са хора, които вие ще изберете и те ще ви помогнат във вашия и житейски, и професионален път. Ще трябва да си изберете партньори. Партньорите са ваши съученици, са студенти, приятели от детството, от средното образование, от висшето образование, хора, с които сте се запознали и считате, че могат да ви бъдат полезни, хора, с които може да си партнирате, да направите велики неща в бъдеще. Сътрудници, това са хората, които ще работят за вас. Оглеждайте се за хора, които имат качество, оглеждайте се за хора, които знаят неща, оглеждайте се за хора, които могат да ви бъдат полезни. И докато правите тези неща, мислете за изяви. Това са неща, които може да покажете вашите качества. Участвайте в конкурси, търсете контакти с хора, които са много високо в професионалната иерархия. Това могат да бъдат потенциалните ментори. Примерно, ако харесвате определен вид дизайн, открийте кои хора го правят най-добре, кои са в момента в първата десятка в света. Опитайте се да се свържете с тези хора, защото повечето от тях имат профили в социалните мрежи, имат имейли, имат собствени уебсайтове. Така че, когато вие намерите вашия ментор, когато решите, че това е човека, който искате да комуникирате, пишете му, пишете не само на един, пишете на много хора. Ако намерите 10-те най-добри в дадена област, пишете и на 10-те. Не е задължително ваш ментор да стане този, който е най-добрият в момента. Може да се окаже, че работи по някакъв много сериозен проект, може да се окаже, че е зает, може да се окаже, че в момента не иска да ви обърне внимание, така че търсете и другите хора. Повярвайте ми, дори да намерите 35-ия човек, който е в световната йерархия в дадена област на дизайна, това ще бъде много добър ментор за вас. Вложете усилия в допълнително обучение и самообучение. За съжаление на вашето поколение, от тук насетне, всички неща, които вие ще правите, ще бъдат свързани с много бързо навлизане на нови технологии. Ако нещо, което сте научили в момента и то ви върши работа, след няколко години то ще бъде нещо обикновено, ще го владее всеки един човек, ще може всеки един, дори и непрофесионалист, да работи на тази машина, на този софтуер, с тази технология. Така че вие ще трябва постоянно да се обучавате. Фактически, независимо дали ще бъдете дизайнери или ще работите в други области на човешкия живот, вие постоянно ще трябва да се обучавате и да се самообучавате. Тук ще наблегнем на самообучението и ще кажем, че освен неща, свързани с професионалното ви развитие, вие ще трябва да се ориентирате и към неща, които ще ви помогнат в областта на комуникациите, да научите езици,
Няма как да комуникирате с, да кажем, дизайнери от Pininfarina, които правят един от най-добрия транспортен дизайн, или да се свържете с Джуджаро дизайн и да се опитате да комуникирате с тях на български. Няма как да ви се получи, дори може би по-добрия вариант е, когато намерите вашите ментори, да знаете какъв език говорят те и да се опитате да общувате с тях на техния роден език. Това означава обаче, че вие ще трябва да научите техния език, който може да не е български, който може да не е английски, а може да бъде някакъв специфичен. Така че търсете тези неща, които ви помолих да мислите за изяви, конкурси, контакти. Участвайте в студентската научна сесия, която се провежда всяка година в Русенския университет, докато сте студенти. Опитайте се да работите с колеги от катедрата от университета по някаква тема, която ви интересува. Ако не знаете към кой колега да се обърнете, потърсете мен да ви насоча към такива хора, които да ви помогнат, в зависимост от областта, в която имате интереси. Трябва да знаете, че всичко, което знаете, е много малко част от общото познание на хората в града ни, в университета ни, в държавата ни. Така че винаги може да намерите човек, организация, институция, която да ви даде допълнително информация, с която да развиете своята личност. Притежаването на умения става недостатъчен аргумент. Тоест, ако вие може да правите нещо, не е достатъчно в този момент, а в бъдеще ще бъде направо незначително. Хората на бъдещето работят с много усилено с цел да привличат вниманието, да създават атракции, да печелят разположение и доверие към себе си. Това се оказва задължително, тъй като вие и останалите конкуренти са участници в една глобална игра на атракции. В основата на тази нагласа стои тезата, че повечето от уменията, които отделни хора могат да притежават, на пазара се намират в излишък. Включването, инкорпорирането вече не е само въпрос на образование, но и на инвестиране в личната изследователска и развойна дейност. Става ясно, че образованието само по себе си не може да разреши проблемите, които имаме. Ето защо привличането на вниманието и атрактивността не са просто манипулативна обвивка на съдържание. Тоест, те също са и форма, и съдържание. Именно това мотивира подходите ни. Ние трябва да въведем своя търговска марка. Трябва да разработим свой знак, да генерираме някакъв символ. Ние трябва да направим, да подберем опаковка. Собствената си опаковка. Ние трябва да се представим. Ние трябва да направим маркетинг на себе си, така че да станем желани за работодателите. Още докато сте студенти, трябва да търсите контакти с работодатели в онези области, в които желаете да се развивате. Ние трябва да открием визията и посланието, девиза си, под които можем да предложим и да продадем възможностите си. В обществото на излишъка вашата сила се измерва с хората, които познавате. Може да сте най-умният човек на Земята, но ако този факт не е известен никому, това не променя нищо за вас. Не си позволявайте да пренебрегвате думите на Доналд Тръмп, сегашния президент на Съединените щати. Той ги изказал в позицията си на бизнесмен, но той казва: може да си много добър, но ако си неизвестен, ти си никой. Конкурентоспособността си съвременният индивид може да бъде оценена условно по формулата. Конкурентоспособност на индивида е равна на знанието по броя хора, които познавате и знаят, че го знаете. Всеки един от нас може буквално за една нощ да основе многонационална компания в своя гараж. Като гараж го приемайте в кавички, тъй като много от световно известните фирми в този момент, и Microsoft, и Apple, и много други са започнали от гаражите на родителите на основателите си. С помощта на интернет всеки има достъп до потенциален пазар от стотици милиони потребители. И това е нищо, като знаем анализите на Джеймс Кантън, че през 2025 година 4 милиарда души ще правят бизнес в интернет. Вече е време да започнете да изграждате част от вашия живот, свързана с труда. За целта, фокусирайте и отново фокусирайте. Това означава, че всички ние трябва да се намерим партньори, хора, с които да работим. Да припомним
това, което казахме миналата седмица, а именно изграждането на образи. Визуалните образи могат да бъдат систематизирани чрез семантичен кръг. Особено сложните сюжети могат да бъдат изпълнени чрез използване на възможностите и на трите семантични категории, също така при съблюдаване на принципа за единство и съподчиненост. Т.е. една от категориите да е с по-висока иерархичност, тя е доминираща, следващата е с допълнителна функция, третата има най-скромно информационно присъствие. Когато говорим за културна форма, не е равна на графично-символната форма, не е равна на абстрактната форма. При изграждането на образите ще направим няколко препоръки. Всяка творческа идея може да бъде позиционирана и изпълнена на желаното автора място в семантичния кръг. Т.е. може да се предадат практически неограничен брой интерпретации или импровизации. Съчетаването на идеи от две семантични категории се осъществява в съотношение приети от автора, т.е. съответствие с творческата му концепция и предпочитания. Аналогично, при съчетание на трите семантични категории. Семантичният кръг е принцип на творческа картина, която позволява комуникация автор-аудитория на разбираем семантичен език. Право е на всеки един автор, който счита спецификацията на неговия алгоритъм за самопрограмиране на личността, да разбира идеите на семантиката, семантичния кръг, като внася в свои нюанси и вариации, тъй като естествено да няма две творчески личности, които мислят, интерпретират и решават по един и същи начин. С едни и същи мисловни модели, ценности и оценъчни скали. Семантичните нива на комуникация автор-аудитория налагат на автора да подбира, съставя и да предложи адекватни форми за изразяване, т.е. визуални образи и визуални думи на, и образи на думите и мисълта. Това могат да бъдат писмени или устни, респективно за презентация, целесообразен за всяко семантично ниво, обем и качество, информация и или познание, за да се осигури възприемане, разбиране, интерпретиране и реагиране на аудиторията с планиран, очакван, желан, предпочитан от автора начин и ефект. Използват се четири нива на семантичната комуникация между автор, творческата личност, генерираща или презентираща информация и аудитория. Разнолик кръг от читатели, слушатели, консуматори, специалисти, експерти, оценители, рецензенти и така нататък. Като инструмент за гмуркане в проблема може да използваме нива на диалог на семантичната информация. Идеята, че при комуникация авторът ще иска аудитория да го разбере и приеме. Нивата на диалог са 4, като в първите две нива идеята да се предоставя семантична, смислова информация, а на следващите две нива, трето и четвърто, да се предизвика емоция и мисловност. Имате такава задача в семестриалната работа и нещата, които днес ще кажем, първо ще говорим за езици на семантичната информация и те ще се окажат пак 4. След това ще коментираме и нивата на диалог, където ще поясним какво има да се прави. Ще дадем пример с как е решена една такава задача. Така че продължаваме с следващия слайд. Извинявам се за това застъпване на заглавието. Така че продължавам. Чрез познаването и използването на нивата на диалог, автоаудитория и особено на нивата от трето и четвърто ниво, ние се стремим да предизвикаме емоции и мисловност в публиката си. Разчитаме на егономиката, осланяйки се на третия подтик, че всеки един човек иска да знае. Манипулиране и доминиране. Така е в живота. В понятието манипулирам, ние няма да влагаме лошия смисъл, а ще реализираме умението си да внушаваме идеите си на другите хора, да печелим доверието, доверието и приятелството им. Да печелим вниманието, доверието и приятелството ми. Извинявам се, че повторих. Не прочетох правилно слайда. На четвърто ниво авторът трябва да е истински майстор, за да може да манипулира аудиторията си. В такива случаи се казва, че той е открил ключа, с който да отваря, разкрива мисловност. На това ниво, чрез знание, поднесено изумително, ще предсказваме емоции, ще предизвикаме емоции и хората ще ни последват и подкрепят. Никога няма да срещнете човек, който се гордее, че е глупак. Всеки иска да знае и всеки иска да бъде умен. Според това, което наистина е действителност. Ще кажем няколко думи първо за систематизация на езиците на семантичната информация. Език от първи тип. Всяко решение се разглежда като голям иероглиф семафорон.
На всеки голям семафорон се приписва определен смисъл, независимо от смисъла на включените в него части, т.е. елементарни семафорони. По принцип, какво ще разбираме под семафорон? Това е ония елемент, който когато го погледнем, ни светва и ни показва обекта, към който ние сме се насочили. Фактически, много от културните форми се обясняват чрез един голям семафорон и всички останали елементи, които го изграждат, се явяват малки семафорони. Смисълът на елементарните семафорони не се свързва с структурата на цялото на големия семафорон или семафорон, иероглиф. Този език изразява само прости, безалтернативни сюжети. И пример за тези неща. Систематизационна таблица за сетови барабани. Сравнителна таблица за решение на соло барабани. Дизайнерски комплекс за хранене. Някакво транспортно средство. Експлозивна схема на сешуар. Устройство на лък с всички онези елементи. Схема на гара Пловдив. Това са примерни визуализации за изображение на творческо презентационни решения с език на семантичната информация от първи тип. Език от втори тип. Смисълът на големи семафорон се определя от смисъла на съставните му елементарни семафорони. Смисълът на елементарните семафорони е твърдо фиксиран. Те означават само нещо строго, еднозначно определено. Езикът е претрупан. Най-често големият семафорон не може да бъде членен на големи, отделни, самостоятелни, елементарни семафорони. И като пример, няколко изображения. Машинка за постригване. Реклама. Дърво, което има листа. Или може да кажем, че това са четирите сезона, които имаме в действителност. Зима, пролет, лято, есен. Малко дете, което прави лице опора на една ръка. Отново подобни презентационни решения, свързани с рекламни решения. Изображения, които показват някакви решения, които могат да съществуват. Големия семафорон, чука, брадвата, телефона, цигарата, детето и така нататък. Свързани с начин на поднасяне на информацията. Език от трети тип. Смисълът на големия семафорон се разчита чрез тълкуване на цялото, но не се определя твърдо еднозначно от използваните елементарни семафорони. Смисълът на използваните елементарни семафорони не е твърдо фиксиран и се конкретизира в контекста на цялото. Този език е много гъвкав. Дори в някои ситуации смисълът се оказва случайна величина, т.е. има метафористичен характер и поражда асоциации и метафори, включително вериги и гирлянди от асоциации и метафори. Когато погледнем предложенията от трето ниво, можем да кажем няколко примера. Диалог пред огледалото, генерал в строя, генерал в своя лабиринт, 100 години самота. Виждате изображение и някакъв текст. Също се отнася и за Армагедон и неговото изясняване чрез как е разбиран от хората през годините. Съответно, чрез някакво изображение и чрез някакъв текст. Фактически, самото понятие Армагедон е съставен от множество изображения, които поднасят информацията. Други подобни изображения, свързани с знаци, символи и така нататък. Тук имаме часовник с някакъв циферблат, други часовници, времето и така нататък. И така нататък. Ето, изгубеното време, абсурден часовник, изоставащ часовник, денонощен и така нататък. Съвсем различен часовник от този, който познаваме в ежедневието си. И отиваме към език от четвърти тип.
При този език могат да бъдат използвани едновременно няколко типа структури, като всяка от структурите може да има своя семантика, т.е. език от първи, втори или трети тип. Необходими са в такива случаи единство и съподчиненост, т.е. иерархични нива за използване на по-прости езици. Различните структури могат да бъдат натоварени с различни смислови нива на цялото. Често индивидуалният смисъл е заложен не толкова в използването на структури, колкото в използването на похвати като пропорция, единен пропорционален строй, симетрия, асиметрия, дисиметрия, метрика, статика, ритмика, динамика, контраст и нюанс. Примери за визуални изображения на творческо-презентационни решения с език на семантична информация от четвърти тип. Някаква птица, самолет, самолет, птица и така нататък. Някакъв елемент, който е трудно разпознаваем. Тоест, визуалните изображения от четвърти тип на семантичната информация може да ги отнесем повече към абстрактните и по-малко към графично-символните и културните форми. Да кажем няколко думи за нивата на диалог. Нивата на диалог, това са начините, по които поднасяме информацията. И ще се опитам преди да дам пояснение за самите нива на диалог и да прочетем по няколко думи за всеки едно от нивата. Да кажем следната ситуация. Да си представим, че имаме страхотна идея, която би могла да ни позволи да направим свой бизнес, да направим нов продукт, който да стане световен бестселър, обаче нямаме финансиране и разбираме в този момент, че някакъв световен да кажем бизнесмен или учен, но нека да кажем, хайде да си представим, че това е Елон Мъск. Това е основателя на Тесла и на SpaceX, компанията за изстрелване на космически кораби, е пристигнал в Русе и е настанен в хотел, да кажем, Космополитън. Сами разбирате, че каквата идея да имате, вие няма как да стигнете до този човек. Изключвайки онази ситуация, в която той изрично е казал, че ще събира идеи от хора от града ни, да си представим ситуацията, че вие оценявате шанса си да говорите с този човек и решавате да се пробвате. Когато тръгнете към хотел Космополитън и сте разбрали, че той след няколко, там да кажем 30-40 минути, има среща с група бизнесмени, пред които ще изнесе лекция, свързана с неговия бизнес, с намирането на нови идеи и така нататък, и решавате да му се представите. Вземате асансьора и се качвате на етажа, на който е неговия апартамент. По какъв начин ще представите вашата идея? Това е на така нареченото първо синтактично ниво. Тоест, вие няма как да разчитате, че ще може да говорите с този човек повече от няколко минути, да кажем в рамките на 2-3 минути. В тази връзка ще трябва да си подготвите някаква презентация. Дори да имате страхотна презентация, изчисления, чертежи и така нататък, вие няма как да го ангажирате този човек. Следователно, ще трябва на една страница да си направите представяне на вашата идея. Трябва да напишете името на идеята, трябва да направите някаква схема и трябва да разкажете с около, да кажем, 5-6 изречения за какво се отнася и какво предлага. Тоест, вие много кратко и много ясно трябва да кажете на господин Мъск, че имате еди каква си идея. Трябва да го напишете на страница А4 и си представете следната ситуация. Влизате в коридора, при всички положения ще има някаква охрана, ще има хора, които няма да ви позволят да влезете при него, изчаквате той да тръгне към асансьора. Фактически, това, което имате като идея, трябва да може да му го подадете и да му кажете само 2-3 думи. Господин Мъск, имам следната идея. Тя се отнася за еди какво си. Считам, че този продукт ще бъде със световен успех. И му подавате листа А4, на който има някаква картинка и някаква схема и някакво много кратко описание. Фактически, на първо ниво
вие можете да, вие трябва да можете да съобщите вашата идея възможно най-кратко и най-ясно на човека, към който я отправите. Нека да си представим следната ситуация. Човека поглежда в листа ви и решава, че вашата идея има бъдеще. И тогава ви казва, заповядайте с мен в асансьора. Тогава, докато се возите в асансьора, вие трябва да имате готовност със следващата презентация. Тя е на второ ниво, така нареченото дълбочино-семантично ниво. При него трябва да понесете информация вече за схемите, за чертежите, изчисления. Тоест нещо, което е в рамките на 4-5 страници. Да може, да кажем, господин Мъск да погледне на идеята ви. Да каже, аха, ето тези хора, този човек е мислил върху идеята си, направил е някакви изчисления, направил някакви схеми, тези неща изглеждат възможни. Така че на второ ниво, ако погледнете ето тук схемата, първо ниво е синтактично-повърхностно, синтактично и повърхностно-семантично ниво, второ ниво говорим за дълбочинно-семантично ниво, така че информация, която трябва да подадете, също не трябва да бъде твърде много. Трябва да бъде отново много ясно и много точно изработена и да може, докато пътувате в асансьора, този човек да прехвърли няколко листа и да каже, охо, идеята наистина си струва. Добре, ами господине или госпожо, аз отивам да кажем в общината, в главната зала на общината или отивам в да кажем в Арена Русе. Ще говоря пред бизнесмени. Там очаквам да има около да кажем 50-100 човека от бизнеса на град Русе, от България, от Северна България и така нататък. И ви каня да дойдете с мен. Ще ви представя на тези хора. В края на моята презентация ще ви дам възможност да разкажете за това, което имате като идея. Евентуално, ако някой от тях прояви интерес, да ви подпомогне. Когато този човек ви заведе на една такава среща, вие трябва да знаете, че вече трябва да сте готов за третото ниво на диалог, което се нарича стимулиращо емоционалност. Мисловност, ниво на емоционално, манипулативно ниво на диалог. Тоест, вие ще трябва да си подготвите така презентацията, че не толкова да разказвате каква е идеята ви, а да кажете на тези хора в залата, след като ще ви дадат думата, какво те ще спечелят, как ще го спечелят. И тогава вие може да им поднесете емоция, да разкажете че смятате, че може да се успее, по еди какъв си начин, да разкажете нещо. Всичко това е описано в ето тази зона. Фактически в него трябва да приложите манипулативен скрит подход за мотивиране, чрез пораждане на предвидим първичен емоционален отклик, преживяване и настроение и спонтанно печелене на внимание, одобрение и доверие. Така аудиторията се подготвя и разполага да ангажира и мисловността си, реагирайки положително на внушаваните от вас идеи, знания и послания. Основни инструменти на манипулация, това са метафори, асоциации, послания, мечти, страхотни истории и други. Цел на информационната изразителност са скъсяване на дистанцията и печелене на вниманието и отзивчивостта на чрез емоционалност и автоматично стимулиране на мисловността и готовност за възприемане на внушенията, познавание, опит и така нататък. Фактически, когато вие се изправите пред тази аудитория и разкажете за вашата идея, вие там няма да поднасите, да кажем, дизайнерска информация, няма да поднасите икономическа информация, няма да поднасите инженерна информация, няма да поднасите всички от тези типове информации, които би трябвало да сте поднесли на второ ниво, но ще трябва да разкажете за идеята си по един много особен начин. И ако погледнете тук в дясната част, имате едно решение, което е направено от ваши колеги. Тук имате някакво изделие, после имате разяснение за соло барабаните, какво представляват, как се правят. И
дълбочинно семантичното от емоции към мисловност. Спомнете си, в по-предната лекция говорихме за игра с думи. Фактически на трето ниво може да направите някаква игра с думи, да изнесете някаква картинка и когато погледнете картинката и прочетете текста, ще може да разберете емоцията, която се поднася, която вие ще искате да поднесете на тези хора. Разбира се, че ако се изправите пред група бизнесмени, няма как да им четете да направите игра с думи, но ще трябва така да представите идеята си, че тези хора да изпитат чувството, което искате да им внушите. И на четвърто ниво, след като сте били пред тази група бизнесмени, разбирате, че по-голямата част от тях няма да проявят интерес към работата ви, но ще има отделни хора, които ще кажат: господине, госпожо, заповядайте с нас, другата седмица имаме среща на инвеститори, които желаем да подпомогнем проекти, имаме средства, свободни средства, явяваме се бизнес ангели или инвеститори в рискови компании. Заповядайте да представите вашата идея. Тогава, когато вие вече бъдете поканен, ще трябва да преминете към четвърто ниво, при което поднасяте някаква информация, поднасяте някакво мислене. И това мислене ще накарате, нали, предизвикването на мисловност във вашата аудитория, ще ги накарате на по-късен етап да се отвори емоционално, те да се отворят емоционално и да решат да ви подкрепят в вашата дейност. Тук има описание, което ще може да прочетете самостоятелно. Така че на четвърто ниво фактически вие може да представите вашата идея с всички тези неща, които допускате, че аудиторията не е запозната. И примерно тук като пример е дадена заплахата Моргелонс. Това е една болест, която съществува. След малко ще ви направя такава презентация за нещо друго, което със сигурност не знаете. Така че на четвърто ниво поднасяте информация, много стилно, сбита, която другите хора няма откъде да знаят. Това може да бъде свързано с проекта ви, може да бъде свързано с това, което искате да постигнете, начина по който искате да го постигнете и съответно да накарате хората да ви се доверят, да приемат, че вие ще успеете и ако те инвестират при вас, успехът им е сигурен. Когато направите за една и съща тема и по четирите нива на диалог, се нарича супер презентация. В случаят, тук имаме различни теми, виждате на първо ниво някакво изделие, общи имовити, неговата схема. По принцип, много често първо и второ ниво се бъркат или са много близки, но накратко първо ниво е много кратък разказ за темата по темата. На второ ниво се добавят вече някакви схеми, добавят се някакви описания и фактически структурата се описва. На трето ниво говорим за, грубо казано, за игра на думи, в което имаме някакъв текст и някаква картинка, която да подсили текста ни, защото по един начин се разбира, четейки само текста, по друг начин разбирате текста, гледайки картинката. И на четвърто ниво поднасяте някаква информация, която със сигурност другите хора не знаят по темата. На следващия слайд ще видите задача 7 от курсовата ви работа. Тя гласи: да се изпълнят художествени равнини композиции на тема, семантична информация с 4 графично-текстови решения, съответстващи на 4 нива на диалог, автор, аудитория, респективно на 4 езика на семантичната информация. Фактически, нивата на диалог и 4 езика по принцип се препокриват като обяснение, но ние изискваме основно да се насочите към нивата на диалог. И първо ниво, повърхностно семантично, изисква се графично-текстова презентация на продукт или услуга по собствен избор с разкриване на функцията, предназначението и структура. На второ ниво, което наричаме дълбочинно семантично, това са графични цветове изображения и детайлно текстови описания на принципа на действие и конструктивно структурното оформление решение на продукта, промишлено изделие по собствен избор. Трето ниво, стимулиращо емоционална мисловност.
да се изпълни композиция, съдържаща графично цветово изображение, плюс автоинтервю на тема, игра с думи, респективно образи на думите и местата. Композицията трябва да поражда спонтанен емоционален отклик, емоции с последващо отключване, освобождане на мисловността, размисъл и сетивност. И четвърто ниво, това е генериращо мисловност, емоционален отклик, да се направят графично-текстови презентации на знания, познания с тематика, пораждаща мисловност, размисъл, с последващо отключване, провокиране емоции, емоционален отклик. И една схема, по която може да се върви, започва и какъв проблем трябва да бъде решен, свързан с главата, с техниката белене на глава, на предефиниране на, на четирите нива на диалог, прилагане на основните принципи на метафората. При всяко едно от четирите нива на диалог или презентация да се отдаде предпочитание на адекватна, на адекватен подпласт, подниво, отговарящ най-добре на целта, пето и така нататък. Това е на един алгоритъм за супер презентация, а това е самата супер презентация, свързана е с Жизел. Като на първо ниво е посочен балета, стъпки от балета, на второ ниво позиции на краката, на трето ниво изображение от или сцена от балета Жизел и игра на думи или някакво стихотворение. Тук е текста на Кристина Илиева и съответно описание на четвърто ниво. По принцип, когато решавате тази задача, може да я решите по два начина. Първият начин е да я решите, и то говорим за визуалното решение, после ще кажа, че и за темите, които могат да бъдат. Фактически, визуално може да бъде решено на лист А3, като започваме от първо ниво, минаваме през второ ниво, трето ниво и четвърто ниво, разположени на един лист А4, или тези нива може да ги направите на отделни страници А4, като единствено трябва да опишете, че това е седма задача и имате първо ниво на семантичната информация, второ ниво на семантичната информация, трето ниво на семантичната и четвърто ниво на семантичната информация. Като двата начина могат да бъдат използвани вече като съдържание, също могат да бъдат два различни начина. Ако правите за една и съща тема, както в случая е Жизел, то тогава говорим за супер презентация, а когато темите са различни, както е в ето тази, ще говорим за изпълнение на една презентация, автоаудитория на четирите нива на диалог. Така че вие ще изберете дали да бъде на една тема или на различна, или да го изобразите на лист А3, като направите тази таблица, или да го направите на отделни листи в самата записка, но не забравяйте, че ако трябва да ви предложа обема, който трябва да имате, първо ниво трябва да бъде в рамките на от 1 до към 3-4 страници, второ ниво трябва да бъде в рамките от 2 до максимум 10 страници, трето ниво трябва да бъде в рамките на 1 страница, четвърто ниво трябва да бъде в рамките на 1 до 3 страници, не повече. Защото виждате какъв е обема, който е в супер презентацията, която е решен тук. И сега ще ви прочета нещо, тъй като ще трябва да приключа с тази презентация и да премина на мистериозния коралов замък на Едора Лицкални, да попитам дали някой от вас е чувал за този Лицкални. Така, нещо любопитно, мистериозният коралов замък, брой 10 на GoBio. Така че сега ще ви прочета, текстът е малко дребен, но надявам се да ви бъде интересна историята. Въпреки, че не е истински замък, нито е изработен от корал, това е едно невероятно постижение на един единствен човек, латвийски емигрант Едуард Лицкални. Повече от 100 тона седиментни скали, оолит,
са извани в различни форми, включително от тях са изработени стени, врати, маси, столови, полумесец, чешма и слънчев часовник. Оолита е варовикова скала, широко разпространена в щат на цяла Флорида и се намира сантиметри под почвения слой. Забележителното пристроеж на този замък е, че скалите са толкова точно издялани, че са съедини без хоросан. Замъкът е ограден от колона, колоните тежащи по 8 тона, които са така добре напаснати, че през тях не може да проникне и слънчев лъч. През 1992 година ураганът Андрю, който е определен като ураган от най-висока степен, нанася огромни щети в цяла Флорида, но не успява да засегне ни най-малко величествената конструкция. Вие сте на път да видите инженерно чудо, което е сравнено с Стоунхендж и великите пирамиди на Египет, гласи реклама от сайта на комплекса и с пълно основание. Кораловия знамък означава учени инженери още от откриването му през 1923 година. На пръв поглед изглежда, че построяването на замъка, първоначално наречен парк Скални врати, е научно необяснимо. Колко и странно и невероятно да е това място, неговата история е също толкова невероятна. Едуард Лид Скални е беден латвийски емигрант, който, за когото историята разказва, че бил изоставен от 16-годишната си годиница Агнес и то в деня преди сватбата. Отритнат от голямата си любов, той искал да докаже не само на нея, но и на света, че може да направи нещо забележително, въпреки бедността си и едва четвъртокласното си образование. И се справил наистина блестящо. Романтичната история на този слабичък, тежащ около 50 кг и висок 160 см мъж, който само с двете си ръце успява да построи този величествен паметник на изгубената си любов, вдъхновява Били Айдъл да напише песента Sweet Sixteen, както Едуард наричал своята любима. С разбито сърце и дълбоко нарен, той бяга в Америка, където почти веднага се разболява от туберкулоза, която се излекува, както сам казва, с помощта на магнитни сили. Но прекараното заболяване го кара да се премести във Флорида, където климата е по-подходящ за него. Едуард Лид Скални работи съвсем сам по построението на замъка си в продължение на почти десетилетия, от 1920 до смъртта си през 1951 година. Невероятно е да си представим как той е премествал и дялал огромните скални блокове, като е използвал само ръчни инструменти. Лид Скални идва от семейство на камоделци в Латвия и се предполага, че оттам вероятно е придобил някои умения, които използвал за построяването на замъка. Това обаче отново не обяснява извършената непосилна и мистериозна работа. Освен внушителните си размери и солидната си ограда, паркът ни смайва още с влизането през вратата. В продължение десетилетия каменната стена се затваря с перфектно балансирани каменна порта, която въпреки теглото си от 9 тона и днес лесно се отваря дори с един пръст. На какъв принцип точно работи, остава загадка до 1986 година, която спира да се движи. За демонтажа са били необходими 6 души и 50 тонен кран. Когато е свалена вратата, е установено, че Едуард е пробил дупка по цялата височина на вратата, в която е поставил обикновен метален лост. От наслагването на ръжда по него, вратата спряла да работи, но след елементарно смазване отново задейства. Също така забележително са и много от формите и резбите на замъка. Сред тях има кула с стени от 8 метрови каменни блокове, които служат като жилище. Точен до 2 минути с слънчев часовник. 30 тонен телескоп поставен върху кула, 22 тонен обелиск, барбекю, кланец, чешма, 3 тонен лулеещ се стол, както и множество мебели. Сърцевидна маса, маса във формата на Флорида, 25 люлещи се стола, столове наподобяващи полумесец, вана, легла, трон, внушителен блок, представляващ Луната и останалите планети от Слънчевата система, които само Юпитер и Сатурн тежат по 23 тона всеки. Едуард прекарал над 28 години в строителство на замъка, работейки през нощта и той съвсем абсолютно сам, без да позволи на никого да му помогне или да наблюдава строежа. Тази секретност естествено дава храна за много слухови спекулации. Няколко съседски деца твърдят, че станали свидетели на тящите скали, които плували във въздуха като балони. Други съседи твърдят, че премествал камъри с помощта на звукови вълни, защото повиждали да пее на скалните късове. Лид Скални закупил първоначалния терен от Рубен Молзер, чието съпруга му помагала, докато боледувал от туберкулоза. Отваря парка през 1923 година като туристическа атракция с ход 10 цента и често лично развеждал туристите, за да ги въведе в своят фантастичен свят. По това време Флорида Сити бил слабо населен град. През 1936 той решава да премести замъка, за да запази уединението си.
Тъй като в съседство започва строежна група сгради, Едуард прекарва 3 години за да премести всички структури от първоначалното им местоположение 16 км на север от Флорида Сити, до сегашното им място в Холмстед, Флорида. Установено е, че самият Едуард не притежавал дори кола, а само едно шаси от стар камион, на което сложил две релси, на което отварял скалите. За помощ викал свой приятел с трактор, на който закачили вече натовареното шаси. Скалите той товарял съвсем сам, за да не види никой по какъв начин ги повдига и съответно после как ги разтоварва. Ли Скални никога не споделил с никого как е построил замъка, но многобройните въпроси отговарял с намеци, че той е знаел тайни, използвани за изграждане на древните пирамиди. Това не е трудно, ако знаете как. Когато се разболява през 51-а година, той оставя бележка на входа на замъка, отива в болница и взема автобуса за Майами. Умира 28 дни по-късно от пилеонофорит, бъбречна инфекция на 64 годишна възраст. Единствените писмени сведения, които са намерени след смъртта на Едуард, са 5 брошури, които той пише. Книга за всеки дом, което съдържа размислите му върху битови и политически теми, естествено Sweet Sixteen. Другите му трудове озаглавени магичните токове, минерален, растителен и животински свят, които съдържат неговите вярвания за цикла на живота. Тези брошури са достъпни и днес в магазина за подаръци на атракционния комплекс Кораловия замък. През десетилетията се появявали много теории и истории около Линд Скални и начин, по който той е построил своя замък. Някои твърдят, че е успял да овладее левитацията и преместване на многотонните блокове чрез левитация. Според други, разполага с непознати психологични сили. Среща се дори теорията, че е получавал помощ от извънземен разум или че е премествал камъните чрез звукови вълни. Други завладения от историята му предполагат, че Лид Скални имал тайнствени познания за магнетизма и така наречените земна енергия и че дори използвал антигравитация. Колкото и примамливо да е да видите удивителния парк през вуала на мистерията, действително ние знаем как е построен замъка. Създаване на структурата като коралове замък не със сигурност би могъл да се осъществи в рамките на няколко месеца с съвременно оборудване, специалисти и модерна техника, но Лид Скални е работил сам и то с помощта на прости инструменти, като търнокоп, лебедки, въжета и макари. Самия Лид Скални е казвал, че го е построил с много упорит труд, с помощта на лостове. В замъка са изложени инструменти, с които е използвал, както и няколко стари снимки, които изобразяват големите стативи, шайби, лебедки, които е използвал, за да задвижи блоковете. Въпреки че деланите каменни плочи са големи, те всъщност са по-леки, отколкото изглежда, защото скалата е пореста. Макар че е работил сам, той не е бил учелник, имал е приятел, с който се е срещал често. Орвил Ирвин е не само негов дългогодишен приятел, но и строителен предприемач с задълбочени познания в строителство. Ирвин полива със студена вода любителите на паранормалните теории, като през 1996 година написва книгата с вдъхновяващо заглавие. Мистер Можещ не е мъртъв. В нея той описва историята на построяването на замъка, чрез снимки, чертежи и схеми, показва как е построен. Той приема паранормални теории за обида към упоритата работа на своя приятел. Може да е романтично да вярваме, че старият, нещастно влюбен латвийски емигрант, който посетил живота си в построяването на Кораловия замък, го е посетил с тайнствени знания, изгубени технологии или свръхчовешки усилия, но е успокоящо да знаем, че той го посетил чрез търпение, решителност и упорита работа и че човешкият талант е способен на велики дела. Кораловия замък функционира като музей в наши дни, а потокът от любопитни туристи все така не стихва, защото и днес предизвиква уважение и вдъхновение, което може да накара човек да прекара 28 години от живота си, посветени на един идеал, несподелена любов или демонстрация на древни знания за овладяване на гравитацията. И може би просто човешка решителност. Кораловия замък продължава да е загадка и до днес за тези, които го изследват. Така, благодаря за вниманието. Фактически този тест, който ви прочете тук, беше свързан с четвърто ниво на диалог. Някаква информация, която много малко хора знаят, поднесена по интересен начин. Също така ще трябва да благодаря не само, че съм е намерил тази информация, а че съм успял да я използвам, тъй като не съм съставил текста. Така че това беше днешната презентация и днешната лекция. Спирам запис.